para que des. Е, там виждам двама. Двама виждам. Двама са се скрили отпред. Давай, не са близък. В дъното, вътре са. И са в ляво, в левите врати са. Във втората стая са едно в ляво са. Аре, аз покривам от тука, давай. Аз покривам от тука, давай, давай. Да, седа малко. Наши успя ли тук да напред? Явно с тези по стълбите вече, не са горе. Опа, Жорката е мъртъв. Ами той трябва да излезе. Давай напред, хайде, давай, аз иди. Давай. Там, Еса. Ама пред мен. Да, да ми нани, нани, ти. Руби го. Да. Не знам, само един мир. Той го взех отпред, той го взех отпред.
Влезли центъра, ако може. Аз ще го пазя дясно. Имаше един централно леко дясно. Ей, там е един. Това само шпионир. Ние не знахме този път кое. Никой я зеве. Я зеве, не разбрах. Yeah! Бихме. Вашия мит, т.е. да. Момент тогава и той ме препира и аз седа, тъп ли съм, седа такъв. Браво. Да, явай да. Ти си беше сказал това. Аз бяхме. Ти ми каза не трябва и аз седа такъв и гледам тъпо и счупвам. Не, аз, защото си помислих, че си от зали, затова си сигала. Ти си беше да. Да. Не, не съм и бях плътно до къщи. Е, нищо не. Ha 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 ha.